Ja, beide. Искате ли? Кулден. Айде да вземем на всички деца в София ДНК. Това ли ме питате? И на вас ще да взимам. Айде. Искате ли? Кулден. Айде да вземем на всички деца в София ДНК. Това ли ме питате? И на вас ще да взимам. Айде. Искате ли? Айде да вземем на всички деца в София ДНК. Това ли ме питате? И на вас ще да взимам. Айде. Искате ли? Кулден. Ha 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 ha!